Средата на ноември и Лондонският фестивал на българската култура е в разгара си. В прочутата викторианска сграда на Клапан Гранд си дадоха среща актьорите от Бургаския драматичен театър Адриана Бодевска и почитателите Народния театър на английска земя. Събра ги музикалния спектакъл «Диагноза Едит Пиаф». В образа на голямата звезда на Франция влезе Тони Димитрова. Прекрасно се чувствам. Мисля си, че и колегите са много щастливи, така че сме се свършили работата. Усещането преди всичко заради българите. Не толкова заради английската земя, защото наистина идвам пред българи за втори път. И много ми е мило, защото аз имам прекрасен спомен от концерта, който беше май месец. И сега много се вълнувахме с колегите и всички тръпнахме. Как ще стане? На публиката тук, от българската публика и когато си в България всъщност? Не. Когато публиката, когато ти дава обич, когато ти даваш на публиката обич, разлика няма. То е двустранен процес. Но пък вероятно това, че ние сме дошли от България, на тях ние може би сме по-специални за тях. Така мисля. Защото те знаят, че ние утре ще си тръгнем, нали, но остават, може би е някакво такова чувство. Запознай с марокканския бомбардер, с най-силния мъж на света. Жени ли си? Да. Е, почти. Абе, не. Когато обичаш хората, когато правиш всичко това за тях с обич, те ти връщат със също. Те няма как да не ти върнат. И това е усещането. Една хубава, приятна умора. Много е хубаво, наистина. Каква диагноза слагаш на публиката тази вечер? Диагноза обич. Категорично. Сметка, аз съм направил много фестивали при живота си и си давам сметка колко е трудно. Познавам общо взето и финансовото състояние на центровете, на българските културни центрове, на много места в Рим, в Москва и така. Смятам от усилията на Светла да прави този фестивал на госпожа Дионисиева за героизъм. Да. Общо взето всички колеги, те са все повече, които напоследък идват и така все по-често и са все по-различни жанрове. Всички са благодарни, всички споделят така доброто си усещане от посрещането. След края на спектакъла беше невъзможно Тони Димитрова да не изпълни и свои любими български хитове. Гледах публиката тази вечер, в която влизаш в салона и ми беше приятно. Така беше ми приятно, че виждам интелигентни, озарени лица, сериозни, които така бяха дошли да възприемат сериозен театър, не просто да се забавляват.